за коледната вечеря. Тези инструменти, които ще са ни нужни, са, значи, бор, машина, чук, някакви тигани и необходими продукти. Моркови, орехче, пипер, лутеница, яйце, картоф, мляко, кисело, лимон, орех, буркан, чай и всякакви други такива потребности. Има обаче една подробност. Преди да сложим яденето, трябва да включим в скарата да се печат филийки. Режеме хляба на правилни филийки, късчета. Ето виждате как аз го режа, супер съм. И го занасяме към скарата, където той ще се пече, за където ще ни е по-късен нужно в, нали? За въпроси към предаването, нашите телефони. Може да звъните по всяко време. Телефона беше 91-35-68. Какво ни е нужно първо? Трябва ни тенджера. Ето тук е моята гала ми приятел. Тенджерите. Слагаме, но преди това трябва да отпуснем малко вода, да се затопли на приятна с нас температура. 4. Ох. Продуктите, значи, преди това обаче трябва да отбележа, че трябва да пробием яйцето, като се от магазините на Била. Ето, че замириса на хубав хляб, плесен. Сега трябва да пристъпим към пробиването на яйцето, което е супер сложна работа. Трябва някой да ни държи. Значи пристъпваме към пробиването на яйцето. Пасатор! Пасатор! Много бяга. Хляба се запича, прекрасно се запича. Таковаме да сложим яйцето. Така, сложихме яйце. След това взимаме малко кисело мляко. На фона на прекрасната ми музика. Ла-ла-ла! Ох! Хляба прекрасно се запича, всичко е окей. Ние винаги си знаем работата. Взимаме картоф. Малко паднава, не се виде. Обеления картоф слагаме при запържените, нали, там неща. След това трябва да вземе малко лютеница. Тя нещо не иска да се отваря. Сега трябва да стана вече. Взимаме една чиста лъжица от мивката и слагаме малко лютеница.
от нашата прекрасна манджа. А през това време хлябът се пече. Нали, на определени температури трябва да се пече. Ох, изпуснах лъжицата, но няма значение. Малко ризова хартия. Трябва да сложиме. Ама то и вътре има орехи, не, моркови и краставици. Аре, и бруталното иде. През това време запичаме хляба. Някой звъни по телефона, Ало, да? Колегата, някой ни звънна по телефона, но връзката беше много лоша. Не щяхме, зрители наши, връзката е лоша, набирайте ни пак. Така, значи, трябва да вземе и машата. Нека да го пробваме. Това ще е прекрасен хляб. Нека да ги питаме. Нищо, че пада на земята. С духаница нашия хляб става по-вкусен. Ястието се сервира с хубав хляб в чиния и супичка. Всеки, който обича да яде пикантни храни, много пикантно. Най-вкусно сосчето накрая да си го отопиме с хлебче. Сме се наяли, можем да сложиме ореха и да полеем с малка водичка. Заедно с черупката. Обаждайте ни се на познатите телефони. 93583 на Воденице. Но това е просто прекрасно явление в нашата красива и хубава кухничка. За следващия път как да си направиме чай в тоалетната чиния. Гледайте ни и тогава ще ви направим чай. Очаквайте как се прави телешка супа. Ето колко прекрасно изглежда тя.